Здравейте, драги зрители, дами и господа от майка България. Ето, че почти всички са пияни, някои даже и спят, но компота продължава. Здрасти, Зори. Айде, бати, ево! Ево, братчето ми. Живко! Живко! Кажи нещо на тия хора, бе, Живко. Живко в момента е заед. Кажи нещо на тия хора, бе. Да, ето, Живко ви казва здравейте. Ево, братчето ми. Разбраха. Ето, тъкмо купола започва. Ево на всички. Да сме живи и здрави. И всички българи и българки живи и здрави. Господ здрави да им дава. Много ви обичам. Всички много ви обичам. Аз имам много пари. Аз съм на 24 години. Не съм женен, нямам деца, нямам такова. Много обичам, имам много парички. Обичам всички български женички. Да си живи и здрави. И се видим до година, 2013 година. Живи и здрави. Съдим с малко по-пиянички, така. Тъкмо започва купона. Да ева, мамо, да ева. И аз съм написа, ева. До след малко, дами и зрители, господа, и така нататък.